Парчета история. Здравейте, уважаеми слушатели! На днешния ден, 7 февруари, през 1935 година, безработният Чарлз Дароу, който за последно бил парнаджия и страшно пострадал от голямата американска депресия в края на 20-те, отишъл в патентното бюро и подал документи за новото си изобретение. Номерът, който по-късно щял да получи патента му, е 2026082. До края на годината, изобретение 2026082 на Дароу щяло да стане най-продаваната игра в Америка, най-продаваната игра на десетилетието, най-продаваната игра в целия свят, а Чарлз Дароу щял да стане първият милионер, придобил парите си от патентоването на настолна игра. Играта се нарича Монополи. Чарлз Дароу имал монопола върху нея. Големият проблем в цялата работа е, че Чарлз Дароу всъщност изобщо не я е измислил. Ама хич! Чарлз Дароу не е случайен човек. Той притежавал собствена компания преди депресията, само че тя фалирала и Дароу започнал да прави какво ли не, докато накрая окончателно се озовал на улицата. Той обаче бил предприемчив човек, инициативен. В началото на 30-те години един семейен приятел на име Чарлз Тод научил господин Дароу да играе на една игра, която Тод сам бил разработил. Бил я разработил, но не я бил измислил, тъй като тя пък била от своя страна вариант на измислената и патентована игра от Елизабет Маги през 1904 година. Елизабет Маги създала забавление за възрастни, което показвало влиянието на монопола върху пазара. Тази игра била много популярна и дори се изучавала в някои финансови факултети от студентите. Играта на Маги не била с улици, хотели и прочие, била с различни компании и имоти. Например, телефонна компания, пералня, хлебопекарна и така нататък. Имотите се давали под наем, при това имало търгове. Не било ясно точно кога започва играта и кога свършва, на практика можело да се играе безкрайно. Тази игра се наричала играта на хазяина. Чарлз Тод обаче, този, който научил Дароу да играе играта, бил квакер, а тази секта не приема търговете. Ето как основната разлика в новия вариант били обявените цени за имотите. Нямало надаване, като при играта на Лизи Маги. Патента на Дароу напълно взаимствал измислената от Тод игра. Но никоя компания за игри не проявила интерес, защото този вариант, монополито, изглеждала много сложна игра. Кой ще се занимава с такова чудо, казвали производителите? Това е трудна работа. Затова първите монополи на Чарлз Дароу били нарисувани на ръка. 5000 бройки нарисувани на ръка. Не искам да ви казвам колко струва сега една от тези ранни версии. След 1935 и първоначалния успех на Монополи, правата на играта били неколкократно откупувани от различни фирми, като в крайна сметка Чарлз Дароу станал милионер, а Монополи най-популярната игра в света. Какво взел от цялата работа господин Тод, квакерът, който всъщност измислил новият вариант на играта, така и не става ясно. Нали ви казах, религията му забранявала да се пазари. Monopoly.